Здравей, Симеоне! Току-що приключи последната Европейска купа за сезон 2025 в Европа. Браво за хубавото представяне. Имам няколко блиц въпроса за изминалия сезон към тебе. На първо място кое е най-успешното състезание през сезона и с какво ще го запомниш? Като класиране бих казал, че най-успешно беше регионалната купа на Власинското езеро в Сърбия, обаче може би като общо представяне днес бих казал, че ми беше най-силно състезание и съм най-доволен от резултата. Ще го запомня с силно бягане и добро представяне и в трите спорта. Има ли старт, на който си казал тази година по-добре да не бях стартирал? Да, определено това беше Европейската купа в Велс, Австрия. Всичко там стана в последния момент, тъй като не бях в стартовия списък до последно. Случи се инцидента с Боби, трябваше да участвам на негово място. Цялата организация беше много тежка и в крайна сметка и резултата беше много лош за мен, така че това беше едно такова състезание. Кой беше най-големият ти урок през сезона? Може би най-големия урок беше да гледам напред и дори след лош резултат да го оставям зад гърба си и просто да продължавам да си гоня целите. Ако можеш да върнеш времето назад, какво би променил през сезона? Главно бих структурирал състезанията по-добре, календара, също така и може би повече специализирана подготовка с Борис или други атлети на високо ниво. Какво предстои през сезон 2026 за тебе? Цели, мечти, състезания? Предполагам, че искам да пусна поне 5 европейски купи и ако може дори една-две световни, да направя по-добри класирания от тази година и ако е възможно да съм консистентен с трите спорта и да напредна. Какво би казал на всички, които искат да се занимават с триатлон по-сериозно? Ако искат да го правят, трябва да вложат много време, много усилия, да не чакат бързи резултати, защото всичко изисква време и всичко е въпрос на постоянство. Супер, благодаря ти, Симо, успех през новия сезон. Благодаря.